Везни. Човек с зодия Везни и асцендент Близнаци съчетава в себе си лекота, чар и интелект. Везните като въздушен знак се стремят към хармония, баланс и справедливост, а с асцендент Близнаци тази личност придобива допълнителна гъвкавост, комуникативност и социална активност. Този човек е роден дипломат, с природен усет за отношенията между хората, като знае как да поддържа баланса в комуникацията и да намира общ език с различни личности. Асцендентът в Близнаци го прави още по-адаптивен и любопитен, склонен да научава нови неща и да обогатява социалния си кръг. Този човек е естествено чаровен, с усет за естетика и красота и често е привлечен от изкуството, модата или културата. А въпреки това, за тази външна фасада на лекота и обаяние се крие силно желание за вътрешен и външен баланс. Везните се стремят към справедливост и хармония във всяка област от живота си, а с асцендент Близнаци това се проявява в желанието да се разглеждат всички възможности и гледни точки преди да се вземе решение. Тази комбинация създава личност, която е склонна да се колебае, понякога трудно правейки избор, тъй като вижда стойността в различни опции и идеи. Комуникацията е ключов аспект от живота на този човек. Той има способността да води разговори с лекота и интелектуална дълбочина, като умело лавира между сериозни теми и по-леки забавни дискусии. Асцендентът в Близнаци усилва тази социална и интелектуална енергия, като прави човека още по-отворен и любопитен към нови знания, идеи и хора. Обича разнообразието си и често сменя интересите си, като се впуска в различни проекти, без винаги да ги довежда до край. Този човек е социален по природа, с вроден талант да създава връзки и приятелства, но понякога може да изглежда повърхностен или непостоянен, заради желанието си да поддържа всичко леко и без напрежение. Везните търсят красотата и хармонията във всяка сфера на живота си, а Близнаците допринасят си игривост и гъвкавост, които прави този човек привлекателен и обичан в социалните среди. Скорпион. Човек с зодия Скорпион и асцендент Близнаци е сложна и многопластова личност, която съчетава дълбочина, интензивност и гъвкавост. Скорпионът е известен със своята емоционална сила, мистериозност и стремеж към контрол, докато асцендентът Близнаци внася лекота, комуникативност и умение да се адаптира бързо към различни ситуации. Тази комбинация създава личност, която е едновременно проницателна и любопитна, с ясно изразен стремеж да разбере света и хората в дълбочина, но също така и да комуникира с лекота и разнообразие. Скорпионът е знак, свързан с трансформацията и психологическите дълбини, и това придава на този човек силно усещане за вътрешни промени и търсене на истини. Той не се задоволява с повърхностни отговори и винаги иска да достигне до корена на всяка ситуация, докато асцендентът Близнаци му помага да изрази тези вътрешни търсения по по-лек и достъпен начин за другите. В резултат, този човек може да бъде изключително убедителен и манипулативен в положителния смисъл. Умее да насочва разговорите и взаимодействията така, че да извлича най-доброто от тях. Скорпионът придава интензивност на емоциите и взаимоотношенията, като често този човек е загадъчен и дълбок, но също така страстен и целеустремен. В същото време, асцендентът в Близнаци го прави по-социално активен и по-отговорен към нови хора и идеи, отколкото типичния Скорпион. Той е остроумен, забавен и знае как да води разговори на различни нива, като лесно сменя темите и се адаптира към различни събеседници. Тази комбинация между дълбочината на Скорпиона и лекотата на Близнаците прави човека харизматичен, но и непредсказуем. Той е постоянно в търсене на нови знания и преживявания, но същевременно умее да запазва своите истински намерения и емоции за себе си. Скорпионът му дава склонност към тайни и интимност,
докато близнаците го правят общителен и контактен. Тази личност често може да изглежда като две различни страни. Една, която е отворена, дружелюбна и лека, и друга, която е дълбока, сериозна и страстна. Взаимоотношенията с този човек обикновено са интензивни, тъй като той не търпи повърхностност, но същевременно умее да ги поддържа интересни и разнообразни, благодарение на въздушната природа на близнаците. Той е изключително проницателен, интуитивен, способен да разчита емоциите на другите и да прониква под повърхността. В същото време обича да разиграва различни сценарии в мислите си, постоянно търсейки нови перспективи и идеи. Въпреки че е трудно да бъде напълно разбран, тъй като често сменя своето поведение и реакции, този човек привлича внимание с харизмата си и със способността си да съчетава дълбочина и лекота в едно. Стрелец. Човек с зодия Стрелец и асцендент Близнаци е ярка и динамична личност, която съчетава приключенски дух, интелектуална любознателност и комуникативни умения. Стрелецът е знак, свързан с жаждата за свобода, открития и разширяване на хоризонтите, а асцендентът в Близнаци признава на този човек, придава на този човек допълнителна лекота и гъвкавост. Той обича да учи нови неща, да изследва различни идеи и да се среща с хора от различни култури. Комбинацията от Стрелец и Близнаци прави този човек вечно търсещ, винаги готов за нови преживявания и предизвикателства. Стрелецът е оптимист по природа, с широко обхватни цели и високи идеали, а асцендентът в Близнаци засилва любопитството му и стремежа към разнообразие. Този човек е общителен и притежава вродена способност да се адаптира към различни социални среди. Той е изключително комуникативен и може да води разговори на всякакви теми, с лекота сменяйки тон и стил в зависимост от ситуацията. Въпреки това, за тази лекота стои силното желание на Стрелеца да открие по-дълбоки истини и да се насочи към висши цели. Асцендентът в Близнаци обаче може да го прави по-нерешителен и склонен да се разсейва, като се увлича в множество идеи и интереси. Този човек е авантюристичен и обича свободата във всичките й форми, както физическа, така и интелектуална. Пътуванията и ученето са централни за живота му и той постоянно търси нови знания, култури и преживявания, които да обогатяват неговия мироглед. Асцендентът в Близнаци допринася за това, чрез своята склонност към комуникация и бързина в мисленето, които прави този човек много подвижен и активен както в мислите, така и в действията. Той обича да обсъжда философски и абстрактни теми, но в същото време е способен да се впусне в забавни и безгрижни разговори, което го прави изключително интересен събеседник. Въпреки социалната си активност, този човек може да бъде трудно задържан на едно място или в една връзка. Стремежът към нови преживявания и знания често го кара да се чувства неспокоен и да търси постоянно движение. Той обича да разширява кръгозора си и често променя своите планове, следвайки вдъхновения и нови възможности. В отношенията си е открит, директен и честен, но може да изглежда непостоянен заради склонността си към промени и бърза адаптация към нови условия. Този човек има магнетична личност, съчетаваща чар, интелект и ентусиазъм. Стрелецът му дава силен вътрешен стремеж към развитие и осъществяване на по-големи житейски цели, докато Близнаците му придават гъвкавост и бързина в мисленето и комуникацията. Въпреки че може да изглежда хаотичен и нерешителен, тази комбинация му позволява да бъде отворен към света, винаги готов да научи нещо ново и да сподели своите знания и преживявания с другите. Козирог. Човек с зодия Козирог и асцендент Близнаци съчетава сериозността и амбициозността на Козирога с комуникативната и гъвкава природа на Близнаците. Тази личност е едновременно целеустремена и социално активна,
като умее да намира баланс между дисциплината и лекотата в ежедневието си. Козирогът носи стабилност, практичност и фокус върху дългосрочните цели, докато асцендентът в Близнаци добавя желание за разнообразие, нови идеи и бърза адаптация към промените. Този човек е изключително организиран и амбициозен, като се стреми към успех и постижения в професионалния и личния живот. Козирогът му придава сериозност и отговорност. Асцендентът Близнаци му помага да общува с лекота и да намира нови начини за решаване на проблеми. Това създава личност, която е в състояние да планира своите действия с дългосрочна перспектива, но в същото време да се възползва от всяка възможност, която се появи на хоризонта. Социалните умения на този човек са много добре развити, благодарение на Близнаците, които му позволяват да бъде открит и комуникативен в различни ситуации. Въпреки че Козирогът по природа е по-сдържан и фокусиран върху сериозни цели, асцендентът в Близнаци му придава лекота в разговорите и умение да завързва нови контакти. Той лесно може да се адаптира към различни хора и ситуации, като използва своята интелектуална гъвкавост и логическо мислене. Въпреки че този човек може да изглежда по-разпилян или хаотичен на моменти, благодарение на влиянието на Близнаците, вътрешно той е изключително устойчив и целеустремен. Козирогът го държи фокусиран върху постигането на стабилност и успех, като му дава търпение и способност да преодолява препятствия. Близнаците обаче добавят игривост и лекота, което прави този човек по-гъвкав и способен да променя своите стратегии, когато се наложи. В отношенията си той е балансиран. От една страна търси стабилност и сигурност, но от друга страна е готов за разнообразие и нови преживявания. Тази личност може да бъде сериозна и надежна, но и забавна и социална, в зависимост от ситуацията. Въпреки че на моменти може да изглежда студен или дистанциран поради влиянието на Козирога, асцендентът Близнаци му придава способността да поддържа живи и интересни взаимоотношения с хората около него. Тази комбинация създава личност, която умее да балансира между амбициите и необходимостта от комуникация и социални контакти. Той е стабилен и надежден, но същевременно притежава остър ум и способност бързо да се адаптира към нови обстоятелства. Козирогът му дава нужната сила и упоритост, за да постигне успех в живота, а асцендентът Близнаци му помага да го прави с лекота и гъвкавост, като винаги намира нови пътища и идеи за постигане на целите си. Водолей. Човек с зодия Водолей и асцендент Близнаци съчетава интелектуалната оригиналност и свободолюбивия дух на Водолея с комуникативността и гъвкавостта на Близнаците. Тази личност е изключително социална, любопитна и постоянно търсеща нови идеи и знания. Водолеят е визионер, който обича да мисли напред и да търси нестандартни решения на проблемите, докато асцендентът в Близнаци допълва това с бързина на мисленето, откритост към нови преживявания и способност лесно да завързва нови контакти. Човекът с тази комбинация е независим мислител, който не се страхува да бъде различен и често застава срещу статуквото, за да прокара нови идеи. Водолеят внася в живота му силен идеализъм и желание да направи света по-добро място, като се стреми към социална справедливост и прогрес. Асцендентът Близнаци добавя лекота и умения за ефективна комуникация, което му помага да споделя своите идеи с другите и да вдъхновява хората около себе си. Този човек обича разнообразието и промяната, като често се впуска в множество различни проекти и начинания. Неговият ум е бърз, аналитичен и креативен, което му позволява да разплита сложни проблеми с лекота. Въпреки че Водолеят е знак, който се стреми към по-големи социални цели, влиянието на Близнаците го прави по-адаптивен и способен да се справя с ежедневните предизвикателства. Той има изключителна способност да комуникира ясно и убедително, което го прави ценен в дискусии и обществени среди. Свободата е изключително важна за този човек, както в мислите, така и в действията.
Той не търпи ограничения и рутината го отблъсква. В отношенията си открит и приятелски настроен, но може да изглежда дистанциран или непостоянен, тъй като често се движи между различни интереси и социални групи. Тази комбинация на водолей и близнаци го прави непредсказуем, но и вълнуващ за хората около него. Той винаги е в крак с новите тенденции и технологии, интересува се от иновации и обича да изследва бъдещето. Въпреки че може да изглежда хладен и дистанциран на моменти заради абстрактното мислене на водолея, той има ярко изразена хуманитарна страна и искрено желание да допринесе за общото благо. Асцендентът в близнаци му позволява да поддържа връзка с голям кръг от хора и да участва в различни социални и интелектуални начинания. Човекът със зодия Водолей и асцендент близнаци е интелектуално любопитен, иновативен и социално активен. Той обича да изследва нови идеи и перспективи и постоянно търси начини да промени света към по-добро. Същевременно, благодарение на близнаците, той може да изразява тези свои мисли и визии по начин, който разбираем и вдъхновяващ за другите. Риби. Човек с зодия Риби и асцендент близнаци съчетава дълбоката емоционалност и интуиция на рибите с комуникативността и любопитството на близнаците. Тази личност е изключително гъвкава и многопластова, като често проявява склонност да се потапя в собствените си чувства и мечти, докато в същото време умее да се адаптира бързо към обкръжението си и да общува с лекота. Рибите като воден знак даряват този човек с богато въображение, силна емпатия и нужда да се свързва с другите на дълбоко емоционално ниво. Асцендентът в близнаци добавя игривост и динамика, което го прави по-отворен и социален в ежедневното си общуване. Този човек притежава уникален начин на мислене, в който логиката и емоциите се преплитат по необичаен начин. Той може да бъде едновременно мечтател и аналитичен, често размишлявайки за различни идеи и възможности, без да се фиксира на една конкретна посока. Въпреки че рибите са склони към уединение и мечтателност, асцендентът близнаци го прави по-социално активен и лесно завързващ нови контакти. Човек с тази комбинация е любознателен, обича да обменя мисли с другите и се интересува от различни теми, които го обогатяват духовно и интелектуално. Той често изпитва вътрешно противоречие между нуждата да се отдаде на вътрешния си свят и желанието да бъде част от външния свят на идеи и взаимодействия. Рибите му дават склонност да търси дълбоки връзки и да се губи в емоциите, докато близнаците го потикват към бързина, промяна и разнообразие в контактите и заниманията. Тази комбинация го прави изключително адаптивен, но понякога му липсва последователност в действията. Може да започва много проекти или идеи, но не винаги ги довежда до край, заради постоянното търсене на нови вдъхновения и преживявания. В отношенията си този човек е изключително чувствителен и състрадателен, като е готов да изслушва и разбира другите. Рибите го правят емоционално отворен и съпричастен, а асцендентът в близнаци му позволява да изразява тези свои чувства по лек и ненатрапчив начин. Той умее да поддържа леки, интересни разговори, но в същото време усеща дълбочината на емоциите, което може да го направи сложен и загадъчен за хората около него. Човек с зодия Риби и асцендент близнаци често е артистичен и има силно развито въображение. Той е привлечен от изкуствата, музиката, литературата и всякакви форми на креативност. Благодарение на влиянието на близнаците, той може да споделя своите идеи и вдъхновения с другите и да вдъхновява хората около себе си. В същото време тази комбинация го прави подвижен и неспокоен. Винаги търсиш нови преживявания и възможности за себеизразяване. Този човек е комбинация от чувствителност и интелектуална подвижност. Той може да изглежда загадъчен и непредсказуем,
тъй като е в постоянен процес на емоционални и интелектуални търсения. Рибите му придават дълбочина и състрадателност, докато близнаците му дават умението да общува с лекота и да се адаптира към всяка ситуация. Тази личност е изключително гъвкава и умее да съчетава мечтателността с практичността, създавайки уникален баланс между вътрешния и външния свят.